Здравейте всички, днеска ще играем Агарио с мой приятел. Представи се. Аз съм Рости. И аз ще пиша Путин, той ще пише Рости 8819 и цъкам плей. Ти да знаеш, аз съм с И тук скин. има ботове. Митко да знаеш, аз съм с скин. Венера или къде там? Добре. Къде си? Тук имам ботове. Айде ви! Не! Къде си? Къде се чакаме? В долния десен ъгъл. Точно там, не. Там са много големи. Да. Аз съм там. Аз тук що там бях. Ти там ли умря? Не, аз още не съм умрял. А къде си сега? Отиди в горния десен тогава. Горния десен. Аз бях наляво. Тос как се разпръсна и ме уби. Добре. Още ли отиваме в горния десен? Айде тогава влигай, щом си там. Ма горния или долния? Горния. Добре. Аз май съм близо вече. Аз съм вече най-горе. Отивам към ляво. Там ли си? Аз съм най-вляво. Идвам. Аз съм в най-горния ляв ъгъл. Ето. Ай. Ето го Рости. Путин. Дойде. Дай малко. Чай, ям ботове. Къде си? Идвай към мене. Шит. Си много далече. Изядам. Ще се отмъстя за тебе. Отивам надолу. Аз съм най-ляво. Пусна ме най-ляво. То дета изяде много и мене, нали аз се пръснах и той и мене изяде едната ми половинка. Още жив ли си? Да. Ма съм... Къде си? Аз ям ботове. Аз още съм там. Дет ти умря съм горе-долу там. Какви малки изядах. Колко де? Шит! Наядах един. Много. Без да искаш ли? И умях. Аз тук някакви ботове са бутат в мене. Не, то много се пръска. Някакъв също е Путин. Къде се чакаме? Аз съм някъде долу. Фак. Митко! Рости. Чакай да се слия. Не, някакъв голям. Но... Къде си? Аз съм на чета, ето ма. Ето то. Яш ботове, има много ботове. То тия ботове ли са? Не са ли просто някакви малки? Не, ботове са. Майко, колко изядах. Къде си? Изядох ли то? Шит! Останах с две малки топченца. Рости. Митко, ето ма. Бях почти колко от тебе. Помогнем да изям някой. Чакай. Ето искам да го взем. Къде си? Планетата. Планетата Земя. Искам да изям. Ела тук планета. Не, равни сте. Не сме. Съм по-голям. Къде изядеш, я дай Но! За
Защо се разпусна тъй, бе? Бягам с малките си. Здравей! Не ги Ще яш. изям, моля се. Яш. Колко се наядах. Земята се разполови. Не, Митко, ядета. Но, аз изядох някой, без да искам. Но, Митко. жив съм! Жив! Не ще изям, бе, внимай, бе. Жив съм! Този банан сега. Ела ми така, Бягай, на къде? Нагой. Идвай насам, И може. надолу, бе. Да, прав си, натам. Тук има някакъв. Да си два. Бягай, не! И отнаме, баба. Не! Бягай Ще насам. Айде, бе, не успях да го изям. Идвай насам. Някакъв храни. Така. Не. То с храни. Изядах ти бота. Кой храни, бе? Някакъв тук хранише. Разполових се. Не! Шет, човек. И тебе ли убиха? Не, ама половината от мене изядаха. Ме ме убиха. Още колко е разполовен, как искам да го изям, обаче е по-голям от мене. Всяка част от него е по-голяма от мене. Интересно. Банане, радка и. Този банан дед ме изяде 2 пъти подред. Мен пак ме изядоха. Къде си? Дори не. Някакъв тук джамбо е много разполовен, трябва да го изям. Тук е джамбо! Аз изядах много. Не мога го изям! По-бърз от... Той ме изяде. Аз направо без проблем съм путнах в... Не, той беше разделен на 4. 3 от неговите части бяха по-малки от мене. 2 от неговите части бяха една от неговата част. Как наядах един с малка част от мене. Аз съм на 3, сега ти на колко си? Аз съм на 1. И ям така ботове. Един! Колко е разполовен! Ева тук, моля те. Не! Един как храни човек! Виж, човек! Оня дете на първо място, знаеш как го наядаха? От друг Путин! Митко, знаеш как се спасих, тък му ще да ме изядат и аз някакво цъкам с писи. Се разполовявам. Барак Обама. Не, Додж. Не. Путин и Барак Обама. Митко, къде си? Тук гледам някакво. Но, то с как няма го изям, бе? Хайде, след са, бе. Ти с моите ще ви искат за сега. Аре. То сме наяде. Yes. Но, бабички, я да ми дойдеш. Не, бе. Добре, това ще е за клипа, хора. Дано ви е харесал. Абонирайте се и чао.